Поредното предизвикателство пред човешката издръжливост донесе над 2000 лева за каузата на фондация Александър Русев – изграждането на рехабилитационен център за деца с увреждания. Музикантът Иво Минчев свири 10 часа рок в най-големия търговски център в Русе. В съботния ден Иво Минчев започна своя рок-маратон в 10 сутринта и продължи до 20 часа вечерта. Ще ни бъде трудно, но ще се справя, надявам се. Да помогна на децата, които са се родили с увреждане в порно-двигателния апарат. Ще да се помогна и се надявам някой друг да продължи след мен. Ще почиваш ли в тези 10 часа? Най-много една почивка ще постарая да направя. Не повече от това. Оказва се, че зад предизвикателството да свириш 10 часа стои маратонът на Теодор Цветков, който преплува 50 км с вързани крака отново в полза на фондация Александър Русев. Поред мен всеки трябва, той се е вдъхновил някак си, не знам как, но всеки трябва да излезе от дома си и да сподели успеха с останалите, да остави егото си в тях и да си помагаме. Все пак на първо място сме хора. Твой пример явно е заразителен. Докъде стигна историята с преплуването на езерата в страната? Ами още малко чакаме да отговорят от Министерството, нали, да ни върнат отговор. И след това задействаме следващите стъпки, като търсим спонсори. За сега сме се намерили някой, но ще го запазим в тайна. Колко езера се очаква да преплуваш? Ами още чакаме отговор, но може би 50-60, не се знае още. Много висока цел си поставяш. Смяташ ли, че е постижима? Еми, за мен няма непостижими неща. Сега да искаш. Председателят на фондацията Илиан Русев Скури, Теодор Цветков с брат си, както и малкият Стефчо, подкрепяха музиканта.